На технологиите само в някои сфери. Една от тези сфери е музиката, защото мога наистина целият музикален свят да го държа в джоба си и когато поискам нещо, да си го пусна. Супер. А защо така хубаво се развиват българските музиканти? Нейните, вече тръгвам към една друга посока. Нейните артисти, които наистина са изключително успешни в момента, правят страхотна музика. Какъв трябва да бъде екс-фактора към днешна дата? Сега ще чуем от дамата, която може да казва не, без да реже криле, Саня Армутиева. Вие умеете да казвате не, но без да режете крила. Как го правите? Когато станеш родител, ставаш специалист по тези въпроси. Хем да казваш не, хем да не режеш крила. Така че да, родителството мисля, че е доста добър учител в това отношение. Питам ви, защото по-скоро не сте на принципа с меч като услуга, да кажете на някого, когато няма достатъчно качества и талант, а обратното, някой път дори човек много да покаже, още давате възможност. Сещам се отново за този великолепен формат за X-Factor, където всъщност се крие и тайната на успеха. Мисля, че формата е гениален, затова защото рисува на какво трябва да прилича един артист на толкова много неща. X-Factor не го е имал в ефира на Нова вече много години и въпреки всичко артиста, такъв какъвто трябва да бъде сега, е още по-комплексна фигура. Чуда се, ако X-Factor го имаше или ако ще го има, какво ще търсим? Защото един артист вече трябва да е толкова много неща. Толкова много неща. Може би 10 пъти повече неща от това, което трябваше да бъде, когато последния път имаше X-Factor. И в този смисъл всички трябва да продължават да учат, да творят, да си пазят мечтите. Понеже много успешно търсите, но и намирате професионален план за себе си, какво продължавате да търсите? Аз търся радостта във всеки ден. Искам да постигам неща, искам да отварям врати, колкото се може повече врати на колкото се може повече хора. Мисля, че това е много хубава задача. Когато обаче някоя врата се е случило да се затвори, вие умеете ли бързо да видите друга или продължавате в тази да си блъскате? Аз обичам да се провалям, защото научих, че провалите са много важни за успеха. Като се затвори врата под носа ми, затварям очи, поемам дъх и продължавам напред. И после се отваря не една, а може би две врати. Та, зависи как влезеш в следващите врати. Но... Хубава тема е с отварянето на врати. Много хубави теми имаш тук. Да. Имаше. Ама виж, аз наистина, тук съм много съгласен с нея, че това наистина е един гениален формат. И обаче пък с друго исках само да по някакъв начин да допълня това, което каза Саня. Че това качество, което, тези качества, които те търсиха в участниците, не съм сигурен, че сега биха се променили основно това, което търсят, нали? Защото те търсиха един артист с много стабилна и здрава основа, както са повечето. Така че без основата, фундамента, който върху който вече да положиш допълнителните умения, не можеш да имаш X-Factor. X-Factor, но както виждаш, каза, че така ли, че в момента очакванията са други. Т.е. ти пак си имаш X-Factor-а, обаче... Именно, но това е основата, а вече върху това вече градиш. Сега, ако те тръгнат да търсят нещо от рода на BTS ли бяха тези... Да, южни корейците, които са, нали... Вече там са на 6 годинки, току-що ги навършил и вече е завършен артист. Вече грами има. И вече е готов за грами. Тя каза обаче и нещо много друго важно, поне за мен важно, умението да казваш не. И това не е само умение да отказваш нещо на децата си, без да им отрежеш крилете, но по принцип в живота според мен е много важно да умееш да казваш не. Умението да кажеш нещо друго, не знам, обаче след рекламата веднага се връщаме 20 години назад, за да видим тогава похождащата звезда на поп-фолка Камелия с вече сериозно блестящо изгрявата звезда на телевизията Гала. Страхотно интервю. Вижте Камелия преди 20 години, Гала си е същата, знаем си. Две огън момичета. Огън. Пази се ти. I've got to let you know. I've got to let you know.